Имаш и застраховка домашен любимец, защото тази вечер мисля да ти пръсна котето. Ти май не си много добър в секса. Типа за 3 минути как разбра? Каза ми, че заявената е толкова добра, че ще ми промени живота, бат. Единственото нещо обаче, което успя да промени, беше миризмата в стаята, бат. Ти си най-красивата жена, която някога съм виждал. Казваш го само за да спиш с мене, нали? Освен, че си красива, си и много умна. Да си избръснеш брадата е като първия цикъл. Това е деня, в който ставаш истинска жена. И един съвет от мене: на бременна жена зайовината и на дърт мъж тъшаците не се душат. Искам само да ви попитам, как всеки път търсите истинска любов и всеки път я намирате в скъпите коли? Гледам на Слънчака, бате, шезлонг плюс чадър 30 лева. За тия пари ще си поръчаш проститутка и ще лежиш върху нея, бате. Когато след 2 дни заминаваш на море. Ако жена е разстроена, прегърнете я, кажете й колко е красива. Обаче ако започне да ръмжи, отдалечете се на безопасно място и хвърлете шоколад по нея. Двама негри емигрирали в България и се състезавали кой ще е по-голям българин след една година. След една година са видели, такива пошали си лав. Братленце, вчера така се накотирах, пих ракия, ядах шопска салата, играхме хоро с жена ми. А другия седи го гледай, бел тука е мангал. Викам на един парцалчо: аре бе, кога ще ми пуснеш? Когато пък то вземе рецептата за рак бургера. Само аз ли като си чиста стаята, излизам от нея, влизам наново, само и само да видя как ще изглежда, ако влезе друг човек в нея. По принцип съм мега притеснителен, когато си говоря с някое красиво момиче. Колко си миличък. Предполагам, че затова ми е толкова лесно да си говоря с теб. Как правят действените момичета след първа среща? Обичам те. Да пиеш безалкохолна бира е като да лижеш сестра ти. Вкусът е същия, но знаеш, че не е редно. Искам да ви кажа един интересен факт. Гърците са измислили абсолютно всичко, включително и секс. И векове по-късно римляните добавили жената в него. Много обичам, когато някой ми каже: брат, какво се правиш на палячото пред момичетата, само за да ги разсмиваш? Как няма да го правя, като единственото нещо, което правиш с приятелката ти е да разреваш? Има лук такъв. Ако знаеш, че имаш още 6 минути живот, коя песен би си пуснал? Ще прекара всичките 6 минути в търсене на песен, бат. Симпатияги, няма значение как изглеждат. Може да бъдете с най-красивата жена на света. Единственото нещо, което трябва да правите, е да я разсмиват. Тя като се засмее, ще затвори малките очички и няма да види колко сте грозни. Сещаш ли се, бат? Искам някой момиче да ме гледа така, както бившата ми приятелка гледаше всички, освен мен. Хора, моля ви се, спрете да си обличате кучетата, защото моето не иска да излиза навън. Мисли си, че сме бедни. Знаете ли каква е разликата между скъпа, искаше да ти направя дете, и скъпа, искаше да ти направя дете? Момчето е богато, това е комплимент, но момчето е бедняк, това вече е заплаха, бат. Курвите са като пуховете, излизат само в вечерно време и разнасят болести. Да, само аз и Елизабетчето ще сме навънка, няма да правим никакви тъпоти. Също тя 15 минути по-късно в дискотечката. Отивам днеска при моите хора в България групи, те ми разправят как един парцалчо отишъл при тях и... Търся си предна броня за Ауди. Модел? Стоматоложка съм, но благодаря за комплимента. За Аудито питах. Имам един въпрос към всички дами, които твърдят, че на мъжете им е по-готино по време на секс. Когато си чешете ушето, на кое ви е по-готино? На клечката за уши или на ушето? И днеска седа си чета си вестника и по-време гледам: бежанци от Великобритания идват в Перник, за да берат ядове. Тя не беше диджей, напускаше на всички. В тинейджерската компания, когато всички си разправят за първия им секс, винаги има по един действен, който си мисли, че не му личи. Разбрахме, че от малки не обичате да ви пипат нещата, ама за зайовините нямате против. Много ме кефи, когато някой мъжки парцалчо ми каже: брат, до сега няма нито на момиче, което да се е оплакало от размера на патката ми. И какво се очаква от момичето ви, Иване? Да пусне жалба в комисията за защита от малки пишки ли? Ако се кръстосат чалгаджия и анаконда, дали ще се получи анакондио?